Здравейте, аз съм Радослав Вълков от FitTraders и днес 10 септември ще представя анализът ни на валутната двойка евро-долар. На седмичните графики при тази валутна двойка имаме два сценария. Преференциалният меч сценарий, който е на тази графика, е с две възможни структури. Едната структура е развитие на сложна корекция, съответно дагове, вече завършена хит вълна и развитие на вълна зигзаг за игрък. По този сценарий в момента сме вълна игрък от игрък, което означава, че ще имаме пробиви на 1.1875 в така дългосрочен период. Виждате със сиво ми е алтернативният сценарий за развитие на триъгълник, според който в момента сме в развитие на вълна Е, което означава, че въпреки нисходящо движение, такива пробиви ключови на 1.2425 няма да има, цената ще спре някъде преди това по този сценарий. Отново с стойка надолу, докато сме в възходящия ценови канал, който виждате, все още е възможен и бичия сценарий. По този сценарий корекцията завършва като сложна с дъното в 1.2040 и 10 с флаг за дабл и флаг за хит и двоен зигзаг за игрък. По този сценарий в момента с тройки нагоре от дъното се разви двоен зигзаг и падането към момента може да се разглежда като междинна вълна хит. Пробиви на този възходящ ценови канал, който видите вече, така е доста критичен за бичия сценарий и съответно ще означава, че той ще отпадне. На дневна графика движението от дъното до върха е завършен вълна зигзаг вече отдавна и съответно на по-малката графика самото пропадане има две възможни структури. Едната структура е за развитие съответно на импулс движение, виждате алтернативата ми с сините букви за първа, съответно флаг за втора. По този сценарий в момента сме в крайната фаза евентуално на вълна 3, което означава, че ако се развие импулс последва четвърта вълна, после третата от този порядък, след това една пета вълна. Алтернативен сценарий тук е развитие на двоен зигзаг, съответно с тройка, междинен хит, още една тройка, още един междинен хит и тук още една последна тройка. По този сценарий тук с последното дъно сме завършили и ще се развива хикс вълна от по-голям порядък. Ако бичия сценарий дори може да започне съответното възходящо движение. Наклона обаче на пропадането виждате този пробив на изходящия ценови канал. Самия наклон са по-скоро по упражнение, че се развива една трета вълна. И съответно това означава, че тук нисходящо движение ще продължи надолу. Самата трета вълна, ако я разглеждаме от върха за вълна 2, все още не е приключила съответно. Имаме тук първа, втора, трета, евентуално три вълни за четвърта и не завършила пета вълна на този, която е импулс. Тоест по този сценарий ще имаме само странична корекция, още едно дъно, след което ще последва още една четвърта вълна от порядка вече на тази втора вълна и се развива едно така доста сериозно изходящо движение като импулс. На този етап с поглед на ускорението на движението, тук към момента сме с една натрана перспектива и просто трябва да се изчака да се види как ще изглежда движението, което се развива на плана на страни и да се наблюдава на плана пак за разпродажа при тази валутна двойка. За сега преференциалният сценарий тук е именно за развитие на по-голям импулс надолу, съответно за вълна от този въпросен двойен зигзаг, който разглеждам аз на седмична графика и към този момент тази вълна все още не изглежда завършена. Благодаря ви за отделеното време.